Айде, първи минава. Браво. Ама може отсам бе, Джиджи, има пътека насам, ела. Втория ще минава ли? Ела ти насам, ела, Ваня. Ела насам. Тук не знам, ще минава. Откъде? Ела насам, Ваня. Насам бе, где минава там? Къде отиваме? Нататък бе. Стой, къде отиде сега? Къде? Ей! Първи паднал, да видим кой е. Сега обратно, ай. Хайде обратно. Сега скочвам. Там Джиджи. Дай да видим първи. Кой ще е първи паднал? Кой ще е първи паднал? Оп, да мина. Който смел. Айде, минавай. Минавай обратно, че да им подупили по как. Че тук има още едно препятствие. Не, чужда помощ. Добре, аз